От 1 до 9 юни в Каварна се проведе 10-я национален фестивал на любителските театри с международно участие. Сцената на читалище Съгласие в Морския град събра над 30 самодейни театрални колектива от България, Румъния и Македония. Изпълненията на участниците бяха оценявани от жури с председател професор Надежда Сейкова и в състав професор доктор на науките Петър Петров и Крум Гергицов, драматург. Актьорите от Ломския театър Павел Томов, Иван Михайлов, Оля Томова, Румен Михайлов, Мелина Андреева и Ангел Методиев спечелиха сърцата на зрителите и специалистите с играта си в постановката "Как писар Тричко не се ожени за царкиня Кита с Китка на Китена", дело на режисьорката Леонтина Ардити. Лично професор Сейкова връчи на ломчани най-голямата награда на 10-ти национален фестивал на любителските театри в Каварна, посветена на името на професор Гочо Гочев, изтъкнат театровед. Оля Томова, ръководител на драматичен театър Кръстю Пишурка, бе номинирана за главна женска роля, а Леонтина Ардити получи номинация за режисура. Представихме се на много добро, почти професионално ниво. Публиката ни аплодираше на крака. След това и при самия разбор, който се прави винаги след сценичната изява на даден състав, се прави разбор с журито. Отзивите на журито бяха отлични и с гордост мога да заявя, че драматурга на Русенският театър Крум Гергицов точно това каза, че когато чуе, че на фестивал се явява Ломския театър, всички треперят. Става въпрос за останалите състави, защото знаят, че ще видят действително една постановка на много високо ниво. Само преди месец бяхме на друг фестивал, също международен, в град Тополовград. Тогава там също спечелихме за най-добра женска роля за изпълнението на Кита на Мелина Андреева.